Здравейте, днес ще покажа как се качвам. Много от вас питаха как се качвам на това дърво, но просто имам настройка, на която не мога да отговарям на коментари. Ще кача това видео, за да покажа как се качвам. Кръка ми е така отзад и си фащам с ръката си тук. Вие точно няма как да го намерите това дърво, освен ако не живеете тук. Се качвам. След това се изправям и си правя телефона ето така. След това целта ни е ето тук. Почти се качих, по-скоро ето тук ни е целта. Хора, качих се. Ето. Ето го моето бебе, ето го лечето. Съм така, държа се на една ръка и стъпвам с крака тук. След това тук. След това тук. Опа. И чакайте да го направя на нормално. Нормално. Се качвам. И ето ме. Слезнах на здрава земя. Чао с мен!